покажеш. Аз всъщност не бях взимала до този момент интервю с Наско Сираков. За всичките тия години не ми се беше случвало това нещо. Той не дава интервюта. Той не говори често. Преди време. Да. Наистина така е. Беше много интересно за мен да видя една от... Той е голмайстор на всички времена за Левски. Освен това е емблема на сините. Освен актуалните неща около смяната на собствеността на Левски в момента и дали той ще бъде привлечен в отбора или не по някакъв начин. Това е един поглед върху живота му и върху някои трудни моменти в живота му. На 26 той една травма го вади за 13 месеца от спортната му кариера. В най-успешния период за него. Изобщо той говори за децата си, те чакат внучата и с Стоичков и той. Говори за връзката си с Илияна Раева, нарича я... казва, който се сблъска с нея, се сблъсква с пехотна мина. Но казва в същото време, че тя много тежко е преживяла и все още не е преживяла това, което се случи с отбора по художествена гимнастика. И с Цвети, разбира се. Тази седмица я изписаха. Съболезнования от нашия екип за тази седмица. Тя загуби майка си, да. Така че доста тежки удари върху нея в последно време. Но Наско Сираков говори и за хубави, и за лоши моменти. Говори за сватбата на Стоичков също. И извън портретното интервю сме избрали малко по-любопитна част, която е... Сега за нас. Да, която е един отказ, в който той говори за тази прословута сватба и за папарашката... Случката папарашката. И говори за един момент, в който след смъртта на Трифон Иванов, навръщен от погребението му, той катастрофира, след това, може би си спомняте, влезе в болница. Да. Така беше, Господ го спаси, не знам, беше, не беше за пренебрегване. Доста чувствителен човек се оказа Наско Сираков. Да видим и да чуем в аванс малка част от това, което ще ни покажеш в комбина в неделя. Стоичков го нападнаха жестоко заради тая история с снимките и за сватбата. Аз на самата сватба нямах възможност да говоря с него, да го питам истина ли или не истина, но мисля, че Ицо ще го реши този проблем в съда. Нахалници, папараци има навсякъде по света и на много места ги бият. И ги бият и доста по-лошо. Аз си спомням, че Марадона ги беше стрелял и с въздушна пушка, така че тези са минали по-леко, според мен. Като се съберете, някакси връща ли се онова време, в което сте били за... Специално тук нямаше как, защото беше голяма лудница, сватба. С много танци, с много настроение, с много песни. Как се задържахте двамата, приятелство? С честност и с почтеност, един към друг. За мен е специално, това е един човек достоен за уважение и за възхищение. Като спортист, като футболист... Аз си го обичам, Ицо. Такъв какъвто е. И това е положението. Това ще си остане до края с мен. Имаше един момент, в който навръщане от погребението на Трифон катастрофира и след това влезе в болница. Как си... То нямаше нищо общо едното с другото. През нощта се събудих към 4:30 и... Да стана до туалетната и тавана ми изчезна. Директно ми изчезна. Седнах в леглото и пода го няма. И знам, че не мога да стана, не мога да направя нищо. И събудих Иляна. И казах, аз и казах, между другото, нека му бъди се на бърза помощ, мисля, че получавам инсулт. Опитвах се да си спомня най-малки подробности нещо, нямах проблеми. Нямах никакъв проблем с говора. И аз за себе си бях сигурен, че не е инсулт. Както и се оказа след час и половина, когато минах първия скенер, се оказа, че няма проблем. При мен е нервен срив, срив абсолютен на имунната система в този момент. Истината е, че преживях много тежко загубата на Трифон, защото... значи... За мен е в целият този колектив, който бяхме, той беше най-честният човек. Няма да го описвам с други неща. Буквално най-честният човек. Най-чистия, най-искрения. Малко говореше, но ти казва директно в очите. Няма да се притеснява, че се скрие за тъга.
Директен, първичен. Да, да, да. И аз много го обичам. Много и тъжно и минорно накрая си ни го направила, но в крайна сметка Наско Шираков. Сираков ще разкаже и за хубавите моменти в живота си. Да, за общо взето за това как се калява стоманата. Той, неговия баща е много сериозен спортист, Петко Сираков, борец, шампион. Наско е общо взето излязъл под тежката ръка на баща си. С много боя растъл и разказва за живота си и така. Интересен е, определено. Затова подкрепя Стоичков, който на пляската. Ние с тебе тук имаме различно мнение. Имаме ясно. За мен им беше малко също. Може би това не е абсурда да се реагира по подобен начин. Позиция, но... Ти си това винаги откровенна, за което шапката свалям, но...